Идеята произлиза от лична моя семейна история. Един ден нашия малък син се върна от детската градина с паста за зъби, която там му бяха дали, докато са ги обучавали да си мият зъбите. И тогава аз направих нещо, което в наши дни изглежда очевидно. Аз погледнах обратната страна на опаковката. И тогава аз се заклех да правя само най-доброто за семейството, за нашите деца. Самите ние хората сме продукти на природата. И какво по-резонно от това за нас също да използваме продукти от природата? За нас определено няма друга алтернатива освен природата и аз не бих се примирил с нищо друго, затова заставам с моята съвест и с моето име. Без никакви компромиси до последния детайл. Това е нещо наистина много специално, зад което стои Рингана. В нашите продукти влиза само чистия ефект, без никаква химия. И това е огромната разлика. Активните съставки в козметиката имат един леко неудобен страничен ефект. Те са активни само, когато са свежи. А Рингана е единствената компания в света, която предлага свежа козметика. Рингана действа зрелищно. За мен е изключително важно всеки един продукт да излиза на 100%, както аз като потребител бих искал той да изглежда в моите мечти.